Здрасти, разкажете ни за себе си малко. Ами, ние сме Деси и Пролет от Travel Bakers, правим книжни сладкиши и правим всъщност това, което е литературата и четенето, ги съчетаваме с храната и градим един мост, който може да се съчетава от двете страни. Кои са любимите ви книги за готвене? Любимите ни книги за готвене са всички книги, в които има нещо споменато за хапване. Това, което всъщност е първото нещо, което опитахме заедно да направим, това е офическия хляб Лембас Бред от Властелина на пръстените. Това е един малък кулинарен алманах всъщност. Това е любима книга за готвене? Ами, може би в момента ми е Вафлено сърце на Мария Бар, защото е хем книга, която храната е супер застъпена, много топла като усещане, много ароматна като мириса на гофрети. В момента това ми е фаворит. Как си избирате рецептите, които да подготвите? До сега всъщност не се е налагало да си избираме рецепти. Това, което е най-важно за нас, е книгата да ни вдъхновява, да ни вдъхновява това, което е споменато за хапване в нея. И всъщност, тъй като в художествената литература не са описани рецептите, ние се опитваме да импровизираме, докато постигнем вкус, който най-вече на нас ни харесва, но се надяваме да хареса на хората. Или както казваме в момента, нас книгите ни намират, ние не ги търсим. А кои са ви любимите книги? Ами, наскоро трябваше да отговорим на този въпрос, кои са любимите ни книги. И аз няма как да кажа една книга, която да ме е променила. Те са страшно много. От детски книги, които съм чела като малка, примерно Братята Слъзки сърца, за мен това е класика в детската литература, до книги, които са ме променили като голяма, като Вино от глухарчета на Рей Бредбъри. Има просто, всяка книга ни променя повече или по-малко, затова аз нямам една любима, но имам 101 любими. Аз също не мога да кажа, че имам любима книга. Обичам фантастика. Чуден съм, че в фантастиката има толкова много неща, които могат да бъдат сготвени. И не смятам, че човек трябва да има само една любима книга, тъй като това по някакъв начин го ограничава. Трябва да чете страшно много, страшно разнообразни книги и всъщност за всяка да намира нещо, което е близко до него и го вдъхновява.